Здравейте, момчета! Лука, Васко и Георги. Името ти. Да, аз се казвам Цветомир, а това е моят син. Как се казваш? Draw me head на Тракийски цар съм кръстен. Да, той е моят оператор. Ще ви обясня защо ще бъде моят оператор след малко. Първо искам да ви благодаря за ето това видео. Тук преди няколко дена една моя приятелка Сениха Казим ми го изпрати да ми сподели информацията, която вие така уникално сте създали и сте пресъздали в този подкаст. Лука, правиш нещо невероятно. За първи път сега се запознавам с тебе и с моята любов Светла ще започнем да те следим и най-вероятно ще се запишем за курса ти. Защо го правя това видео? Първо искам да ви изкажа моята огромна благодарност за това, което правите и за това, което споделяте и за това, че мислите за общото. Много от вашите качества и чувства и емоции ние ги притежаваме с моята любов Светла и работим по този начин. Друго, което искам да благодаря е на вашите родители и най-вече на вашите майки. Защото те са в основата на вашето възпитание. И наистина те са ви възпитали. Не познавам майката на Лука, не познавам майката на Георги, но се запознах с майката на Васко и там съм, изключително впечатлен от нейната работа през годините. И в основата на вашият успех наистина е Веселина. И заради това ефекта на доминото, нали го знаете, когато някой нещо направи добро във времето, то се бута лека по лека и стига до определени хора. И това, че тя е направила това, което си ти в момента и в момента си обкръжен от такива приятели, дава една нова визия и нов поглед на какви трябва да сме ние, хората като цяло. За твоята майка специално ще направя една истинска роза, понеже е 3 януари 25-та година и нямам в моята градина, в моят дом в момента цъфнали рози. Затова отидох днес до магазина и закупих една саксийна роза. Какво ще направя с тази роза? С тази роза ще я бутлатиш. Точно така, тате. Ще я направим, ще я метализираме по една специална технология, електролиза се казва. Да. И ще я позлатим с 24 карата злато. Но хубавото в момента, което правя, е, че записвам звукът на тази роза. И може би тук ще се чуе добре сега. Има и такава технология. И искам да я поднесеш като благодарност за това, че тя те е възпитала по такъв уникален начин. И затова ви благодаря, момчета, за този невероятен подкаст. Толкова сме вдъхновени с моята любов Светла, че просто от снощи ние не сме спали и вече знаем какво да направим с нашите продукти и с... вашите капки. И с какво? И с капките. Капките? Да. Кои капки, тате? Които са с билки. Да, а моят син ще бъде оператор, понеже ще заснема процеса на увековечаване на розата. Но, какво искам да направя като подарък и на вас? Специално на Лука. Искам да подаря ето този уникален тройка житни класове, които дори и папата притежава, като символ на новото начало, нали, на този курс, който ти създаваш, като символ на това, каквото посеем и това ще пожънем. Ще го изпратя на вас, момчета, всеки ще го получите и този запис на имейл или на нещо друго. И това е лавандулата. Да, татко, това е лавандулата, а това е специално за Васко и за Георги, просто като един уникален символ лавандулата, който е на любовта, на красотата и на изискаността. А вие сте едни изискани момчета, т.е. в смисъла на такъв, че работата, която извършвате и действията, които сте направили, е нещо уникално. Трудът, който сте вложили и това, че го споделяте, наистина е също нещо уникално. Тази лавандула няма къде да я намерите никъде, дори в нашия сайт, защото аз направих една супер луксозна серия
която мислех да пусна в чужбина, но сега вече виждам, че няма смисъл. Нека първо тук да стигна нивото, в което желая да достигна. Така че тази уникална лавандула е за вашият офис. Не знам. Това също ще го изпратя в един ден, когато изработя розата на майката на Васко. Огромни благодарности, огромни. Винаги съм си мечтал за такава среда, която вие в момента създавате и сте направили. И вярвам наистина, че ще се срещнем. От все сърце ви благодаря. Бъдете здрави, дързайте и продължавайте напред.